шефа ни изпрати писмо с Волов, са отишли в Румъния и са взели 4. Трябва да купим пушки, чизми, калпаци и лъвчета. Проблема е, че нямаме грошове. Ето къде ще намерим. Мислим, че тези може да краднем от това бъде. Добре. Айде ходим. Добър ден. Здравейте. Всичко колко струва? Добре. Някакви грошове, как ги имаш те си? Казваш. Добре. И ти? Чакай. Ще се оправя. Дай камък. И друг път Султана да не ви праща такива малумни, такива малумни черепи, маймуните. Али, стани. Стани, Али. Трябва да се отеглим. Стой. Стой така. Али. Ще видяте. Мамите им! Маймуните. Али! Как ни издадоха? Търговец ни издал. И моя бакалия се Това може и такова. Не види някой друг лет да не разпъсвам. Ще не съм взел. За това подготвил малко риба. Сега знаем, че не ги така. И маля ми ще не разпилите. Чимчи, дали още не... Али, как си? По-добър. Защото ще има отмъщение. Слушай плана. Ти с меча отиваш и нападаш, аз с пушката отзаред ще изстрелям. Отмъщението ще бъде наше. Колко жаден ли си? Да, много жаден. Направо бих изпил цяла една ракия. Там той от тебе, какво е, бе? Тук е зума. Нищо. И то става. Дай малко. Ба ти по-направо, чето е мале, че съм по-ти. Дай да отим в ония храст. Да отим мала. Дай танцуем нещо. О, че стана напика куче. Си пистолета! Че си глупа пръста козе. Това е като ти откача, бе. Нищо чух да се причуе! Яла, да те еба, стига си викал на поляната си, бе. Едно! Чакай, спри! Али? Не! Да не бойся, ще това да не...
Agora está um pouco desfrutado. Ти от комите ли си? Да, аз съм Миран. Аз съм и Васил. Добре, само че помоги ми до някъде. И аз морам да при. Момче, точно да. Може ли да участвам в комитетите? Завиши, имаш ли оръжие? И оръжия нямам, и гроши. Гроши. Трябва да ходим във Влашко, защото главния комитет там държат всички грошове. Иначе Лески, когато беше жив, раздаваше по вътрешните комитети. Но сега вече го няма. Трябва да отидем във Влашко. Да вземем грошове и да ти купим оръжие. Да се надпътя.
Василия, какво ще правим? Не знам. Взехме ти оръжие във Влашко. Може да идем в брега на Козлодуй да чекаме Христо Ботев. Чух, че идва с 200 човека. Какво ще кажеш? Няма да ходим. Добре, сега ако ще ги посрещаме, трябва първо да оговорим място. Трябва сега в вестникарницата да пуснем вестник за среща с турската полиция. Защото тогава се събират всички черкези, полицаи, нали. И ще има шанс малък да можем да идем до Козлодуй незабелязани да посрещнем чета. Няма да ходим, може и да успеем. Има шанс. Ей! Трябва да намерим още четници за четата. И трябва да намерим на тях оръжие. Успеем да ходим във Влашко. За толкова не до вас. Къде ще ги намерим? Да намерим И няма никакви клиенти, бе! Оръжие. Да, му купи май. Има ли бая грошове или за пушка? Стига за пушка и за някой кама. Май добре, а? Ай. Добре да чорбаджи. Здрасти, чорбаджи. Здрасти. Пушката и камата колко струват? 80 гроша. Пушката и револвера. Револвера? И пушката. Револвера и пушката 130. Пушката само. Нали ти казах 80? Аз питах за камата и за пушката. Общо колко струват. И пушката? И камата. Колко струват? 100. Само пушката. Само Окей. пушката. Няма. Мерси. Навън. Тръгваме. Чао, чорбаджи! Чао, чао. Старт. Василия, добре ли си, бе? Бре, и аз тъхвах там. Еди. Той. Где те оцелиха? Къде те оцелиха, бе? Маха. Чакай, че ми падна ножа. Не с пушката, ако може.
Чакай, ще я зала. Айде хон. Той е мръсния Юлиан Войвода. Този ето би брат ми. Ще чакам точния момент, за да се отмъстя за брат ми. Много скоро ще бъде. Чай да не ме види. Архилия, сам ли бродиш с тия земи? Еми сам, но сърцето ми дава покой. Виждам огън в очите ти. Искаш да се присъединиш в дружината и да станеш хайдутин. Войводо, аз вече не съм на първа младост. Ала за Божие дело възраст нема. Думаш, но дали другите ще ме приемат? Водя, няма кой да те роптае. Дружината не трябват мъже като теб. Добре тогава. Тази вечер ще се срещнем в тази гора и ще нападнем турско селище. Тогава аз ще поемам по своя път. Яур! Добър ден, ага. Знам, че си овеца на брат ми Али, Юлиан Войводо. Приготвя на твоята гибел. Искам да знаеш преди да умреш, че аз пратих черкезите, които убиха теб и Васил. Каква е фана, ага? Не си на шефа на живота ти, на богатството. Никога няма да бъдеш. Първи ти поздрави, нали? Оръжия. Страхиле. Здрасти, Юляне. Взех от един черкезен оръжия. Благодаря. Там ще идва в четата. Ще се срещнем там, където оговорихме. Добре. Юляне, какво правиш тук? Един черкезен ме завърза. Ще се ще отвържа още. Че? Дай. Държи тук. Чекай. Дай. Чекай. Ще рани ли се? Не съм седя, мама. Видя ли поне на къде да не? Видях натам. Върза ме и да ме докладва в комата. Добре. Ей, ела. Страхиле, пусти бе, и сам мога. Добре, бе. Единственият конак, който знам, се намира на 5 мили. Трябва да се стане първо натам, после 1 километър натам. Зора носи ново изпитание.
Рехле, светът ни е тежък, но душите ни остават непокорни. Водата е дар, но и бреме. Трябва да решим делата си. Не може да чакаме съдбата сама. Гласен съм, само с суми воля ще стоим. Аз ти предлагам да тръгна към конака да проверим дали ония турчин е там, а пък ти да провериш нататъка. Може и още да не е стигнал до конака. Добре, защото ти е мръднал ти на акъл. Бесю и сея на бак. Бур сюрю сея. Добре, Димага. Върви! Казах ти да вариш. Да си бях заради пистола по-рано. Ай, просто самоубийства пак. Чакай това да го замоча. Да не ма фанат. И гаси. Толкова много са го ранили. О! Ева. Трябва да го фана, го дърпам за клона. Ева, знаеш ко. Еха. Толкова много ти ранили. Чалмата му падна. Чици! Да. Но турчина го нямаше. Аз го видях, убил. Добре. Еми, да тръгваме.